Бухотчанчета ли сте? Ами защо толкова сложно се казвате? Как се казва вашето село? Бохот. Къде се намира? Бързо, кой знае по... До Плевен. Така. Това е танцов състав Бухотчанчета. При Народно читалище Христо Ботев 1927 Бохот. Чухте, че Бохот се намира близо до Плевен. Съставът е от 2006 година. Участва всички местни, общински в много национални и международни фестивали. В Балкан фолк Велико Търново, фолклорен извор Царевец, Еврофолк Черно море, град Приморско. Ще видим Пайдушко хоро, Ганкино хоро, Право хоро. Вие сте на добър час и добре да си го изиграете. Thank you.